Професор Григор Димитров, сега ще седне на вашия стол. Той от Националната здравноосигурителна каса, един от най-сериозните специалисти в тази сфера. Какво бихте го попитали? Колко години още трябва да чакаме нещо да се случи в България? Въпрос. Знам, че 5 години това, което четох, а вие сте казали прекрасни неща за това, което трябва да се случи. И не знам какво трябва да направим, за да някой да има политическата воля да го направи. Както казва в Библията, първо е словото. Да. Трябва да говорим и после да действаме. Ама много затова дълго време говорим. Сега ще ти кажа няколко неща по този повод. Но да. Иначе за вашите знания на системата ви пише 6. Благодаря. Заповядайте, професор. Всичко добро. Добре сте дошли. Довиждане. Довиждане. До нови срещи. Виждате колко години още. Нека започнем от този разговор. Не чухте нещо ново. Вероятно, вие познавате тези проблеми. Аз съм работил в болница. Ама това, че се приема здрави хора, за да се изпълни минималния прак и да могат да си получат заплатите, наистина звучи стряскащо. Това е в резултат на на липсата на политика. Ще ви кажа няколко цифри и после ще кажа защо е така. Ние сме държавата, която най-малко отделя средства за здравеопазване, публични средства, само 4,4 на 100 от брутния вътрешен продукт, а Германия отделя 14%. При Германия средната осигурителна вноска, която се прави, е около 3800 евро. Нашата средна осигурителна вноска не е повече от 20-25 евро. Искаме да направим и холандския модел. 70 милиарда при 17 милиона население отделят 4900 евро на човек. Това е първото нещо. Второто нещо. Нормално ли е за 19 години здравната каса да има 19 управителя? Абсолютно не е нормално. Нормално ли е за 10 години да има 7 министри на здравеопазването? Нормално ли е един министър да говори, че закрива болници, другия министър открива болници? Липса на политика. Добре де, професоре, отговорете ми на един много прост въпрос. В крайна сметка, тези хора имат конкретни искания. Искат достойно заплащане на труда си, защото пък и не достигат на всичкото отгоре. Ние от години слушаме, че те ходят в чужбина, знаем го всички, влошава се още повече качеството на здравеопазването. Изведнъж излиза премиера и казва да им се даде 50 милиона. И тези пари се взимат от здравната каса, защото няма друг законов начин, вероятно, за да им се даде. И на всичкото отгоре те не стигат до тях. Това решение на парче как се вписва във вашата критика към българската система? Аз бих отговорил така. Първо, азбуш наистина е, че централизирано увеличаване на заплати на медицински сестри, точно на медицински сестри, по заповед отгоре не може да се получи, тъй като модела на финансиране е съвършено друг. Това може да се случи преди 32 години, когато имахме щатна таблица, когато всеки получаваше заплата, не какво е направил, какъв щат има, и бюджет имаше всяка болница. Сега ситуацията е съвършено друга. Това е първото. Второто нещо. Бюджета на здравната каса за болнична помощ е 2 милиарда и 200 милиона лева. С риск малко да сгреша, около 1 милиард и 100 милиард и 200 се отделят за възнаграждение и за осигуровки. И кажете ми, с 50 милиона ще стане ли нещо съществено? Тук възниква големия въпрос. Системата трябва не да се променя, трябва да се изгради наново. Наново? Ето, вие казвате, трябва да се изгради наново, но ако до края, защото да се изгради новата система ще мине много време. Ако до края на годината на касата и потрябват пари, за да гаси друг пожар, откъде ще вземете? Трудно след като рекорд резерва сте го изразходили вече. И аз взимам повод от вашите думи. Решаването на проблемите на здравеопазването не може да стане с решение на една партия. То може да стане с една доктрина на държавата. 10, 12, 15 години. И което правителство и да дойде, то да надгражда, да следва една цел. Тогава Холандия, което е цитираме много, 12 години са правили реформата. Но всички правителства са имали една определена цел и в годините са надграждали. Не какво правим.
Всяко правителство, което идва, решава да прави нова политика. Защо тогава касата да прави услуга на правителството и да отделя 50 милиона и да ги дава, за да спрат да протестират медицинските сестри? Тези 50 милиона, това е наше решение, заедно с Българския лекарски съюз. Направи се, за първи път от доста време се променят цените на клинични пътеки. Ама ето, парите не достигат до тях. Те не могат да достигнат директно. Те достигат къде? Те увеличават се клиничната пътека, цената на клиничната пътека. Доброто е, че средствата, които от увеличената клинична пътека, отиват до екипите, отново и ползвам екипите, отиват малко повече средства. Но това не решава проблема. Не го решава. Както каза една медицинска сестра вчера в новините, ние не ядем, нашите деца не ядат клинични пътеки. Значи, особено тук, госпожата каза много правилно, има болници, забравени от Господа. Общинското здравеопазване, на среща с министър-председател, обърнах внимание на това. Ние си внушаваме, че ако увеличим цените на клиничните пътеки на общинските болници, тяхното положение ще се оправи. Няма да се оправи. По две причини. Първата е, че година наред в тях е нямало инвестиции. Те има стара техника, оборудване и така нататък. Второто, при тях живеят стари, бедни хора, и които се нуждават първична помощ. Тоест, те имат нужда от закрилата на държавата. Това е социална политика. Трябва в тази държава да има социални буфери, които да служат именно за това. Да не се закриват болници. Другият въпрос е, че много от тях могат да се преструктурират. Може да се направят много неща. Но трябва да има политика. Добре, професоре, да кажем. Отделяте пари, колко законно, колко незаконно, колко по молба на правителството. Ясно, но давате 950 лева минимална заплата на медицинските сестри. Какво правите с тези лекари, които взимат все още 700-800 лева? И значи, тях и по същата схема. Някой ще им обещае, ще им дадем. Това, което се и колежката ви, Мария, която между другото познава много добре сектора. Доста. Да, Мария Ванкова, да. Да, познава много добре сектора. Тя направи следното послание. Не правете промени само в една част от съсловието. Защото ще предизвика социален взрив. Ама ето разделение. Тя каза, ние не подкрепяме тези, онези пък не ни подкрепят нас. За това става дума. Когато променяме системата на здраво, трябва да се променят най-малко 4 неща. Първо, самата и организация. Самото и управление. Системата на финансиране. Слагаме финансирането най-отпред винаги. И накрая, вижте, в здравоопазването има много сериозни морално-етични деформации. Много сериозни. И ме се струва, че ако трябва да класирам деформациите, на първо място бих сложил морално-етичните деформации. Кое да приемаш хора само за да освоиш клинично? Това е едното. Може ли в една болница един да получава 57 000 лева и сестра да получава 600 лева? Това е от една страна. От друга страна, доверието между лекар-пациент се наруши. Отношенията вътре в съсловието са нарушени. Измислена конкуренция, която е силно деформирана. Някои помислиха, че внасяйки пазарни механизми в системата на здравеопазването, То ще стане по-добро. Да, би могло, но те трябва да бъдат силно регулирани от държавата и да се каже кое може и кое не може. И тук има още един голям въпрос. 90% от финансирането на болниците е от публичен ресурс. Точно така. Защо ще се формира печалба на сметка на публичния ресурс? Трябва да бъде нон-профит. Ние правим вноски и всички пари отиват не за нещо друго, отиват за лечение, за здраве. Второ, щом като болница се финансира с публичен ресурс, за всички болници, независимо държавни, частни, общински, правилата трябва да бъдат различни. Който приема свободен, така наречения платен прием, там може да бъде друго правилото. Публичният ресурс, трябва правилата да бъдат железни и да бъдат контролирани от това общество, което дава тези пари. Много ви благодаря за този анализ, защото е рядко с човек на вашата позиция да говори толкова директно. Без да се съобразява с политическата конюнктура, наистина уважавам това и го казвам най-искрено. Накрая да ви попитам отговор в едно изречение. Докъде ще доведат протестите, които започват утре? Според вас? Според мен, ако се даде ясен сигнал, че започва сериозна реформа, т.е. отново казвам, не трябва да се разплита възела,
трябва да се отреже и да тръгнем и да уверим хората, че ние близките години ще направим необходимото. Добре, много ви благодаря.